Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Мъдростта на билките. Днес ще говорим за лайката и Невена. Желая ви приятни минути! Лайката е едногодишно растение, обича топлите места и се намира в много краища на нашата страна и по света. Това е една от най-разпространените билки в земната повърхност. Лайката се бере през месец май. До юли събират се цветовете, като се откъсват 1 сантиметър под самото венче. Под венчето има резервуарче, което е кухо, и по краищата се намират мъжки и женски клетки, които се превръщат в едно семенце в края на периода. Берачите знаят тази подробност на билката. Тя е много красива, с бели тиченки и жълто кубе в средата, което е изпъкнало. Ето ги. Билкоберачите много добре познават тази билка и знаят, че тя е полезна почти за всичко. Правят се различни настойки, сурови, с алкохол или в специални сушилни до температура 35 градуса. Съхранява се в книжни чували или в кошници. По-късно ние ще разкажем повече неща за тази билка и нейното полезно действие върху човешкия организъм. Продължаваме да се радваме на плантациите и семействата, които се намират около нас. Всичко е толкова красиво и мирише ароматно. Лайката, както казахме, расте на височина до 50 см. Сигурно сте забелязали, че лайката има двойник. Той стига до 1,50 м и 60 см височина и не е билка, поне не са познати до сега полезни качества, каквито съдържа лайката, която стига на височина до 50 см. Тази, която аз в момента бера, около мен се вижда много грамотрън. В следващите предавания ще ви покажем и него. Ето го. Това е грамотрън, който в следващите предавания ще покажем. Това е една много важна билка за човешкия организъм. Продължаваме да береме билки, за да ви покажем и някои от настойките и чайовете, които сме планирали за днешното предаване. Уважаеми зрители, все още сме в ниското на планината Беласица. Ще ви показваме кадри и билки от планината Огръжден в следващите предавания. Но това, което ми прави впечатление, че билките стават със всеки ден по-голями и по-голями. Тук е едно царство. Всичко около нас е билки. И птичите песни са повече. Много е приятно. Имайте търпение, елате и наберете и билка за вашата билкова аптека. Преди малко ви разказахме за двойника. Той расте предимно в по-планинските, по-сенчестите места. Ние имаме
добро попадение, че днес попаднахме и на такова семейство, което е двойника. То е по-високо и си личи по това, че и тиченките са по-голями от обикновената лайка, която има дребни, красиви цветчета с жълто кубе в средата, обградено с бели тиченки, както казахме. Ето я тази двойника, която, както казахме, няма доказано полезно действие за сега, но не пречи и тя краси планината. Приятно е да бъдеш и сред нея. За малко щях да стъпча едно много красиво цвете билка, мащерката. Ето и тя е поникнала. Как ухае, ще дойдеме и на гости при нея в следващите предавания. Мащерката е също много полезна билка, ароматна. Но сега в днешното предаване продължаваме да говорим за нашата днешна специална гостенка, лайката. Пътувайки по пътя за село Коларово, където се надяваме да намериме Невена, за който ви говорихме, че ще бъде и гост в нашето предаване, спряхме пред това водно огледало, което много добре се оглежда Беласица, и се надяваме тази прекрасна панорама да ви бъде приятна за гледане в предаването Мъдростта на билките. Вижте колко красиви неща е създала природата. Ние, разбира се, продължаваме да търсиме билките, за които сме дошли. А вие се насладете на чудесната картина. Може би ще чуете и жабичкия вик. Готови сме да прескочиме тази малка рекичка, която шумоли и пълни това езеро, което ви показахме преди малко, със своите студени води, които идват от планината Беласица. Сякаш по традиция стана в нашето предаване да се сблъскваме с различни чешми, направени по различни стилове от майстори, които са направили тези красиви чешми, за да могат жадните да се напият. Тя се намира малко над село Коларово, граничища, близо с гората, дръвчета, яворови, дъбови и борови. И сигурно водата е много хубава. Ще отпием и този път. Планинска вода, какво да ви кажа, много сладка и студена. Ние продължаваме нашето пътуване.
От нашето търсене на лайката, както казахме, има я в изобилие, се уверихме, че тя много обича скалистите места като за свой дом. Друго правило, което искаме да ви кажем, лайката е в разгара си и има много билкоберачи. Тя трябва да събере 2 см най-много под венчето. Другата част не е за препоръчване. Така че ние в нашата кошница сме набрали точно по правилата. Най-много 2 см под коронката. Това е най-полезната част за правене на билки, лекарства и използване в фармацията. Така ухае и на лайката, на други ароматни билки. Както казахме, навсякъде чубрицата поникнала мащерката. Ето я как е поникнала и как ухае ароматно. В следващите предавания ще говорим и за нея. Но днес изкарахме едно приятно пътуване в търсене на тази най-използвана билка – лайката. Лайката се използва предимно за простудни заболявания. Можем в домашни условия да си направим настойка. Взимаме с ръката 5-6 цвята, сухи или пресни, заливаме ги с 200 грама вряща вода, изчакваме 1 час и го изпиваме. Тъй като чаят от лайка трябва да бъде в пресно състояние, го правим 3 пъти на ден по същия начин. Ето не, уважаеми зрители, пред многобройно семейство на Невена. Той идва от Средиземноморието, според учените, и затова в българските земи като диво растяща билка не се намира, особено в Благоевградска област. Предимно се намира като градинско цвете или расте по дворовете, но е много полезна билка. За нея ще разкажем в следващите минути. Тук виждаме билката в растежа си, някои са прецъфтяли, други цъфтат, цъфти до късна есен. Ето прецъфтяла форма на невена, той по-късно ще получи едни изсъхнали шушулки, които дават своите семена и се разпръсква. То се разпространява в хоризонтална ширина от вятъра. Така че тук се намират мъжки и женски тиченки, които дават плода на невена вътре, дълбоко в тази още зелена кутийка. Както казахме, по-късно ще се извадят и семената. Ето ги тези килийки, където съдържат и мъжки и женски форми на растението. Цъфти жълто-оранжево, обича много слънчевите лъчи и ги задържа в себе си. От тук идва и неговия оранжев цвят. Ето го. Вътре с една изпъкнала сърцевина, около нея се намират тези многобройни тиченки. Невенът расте от 50 до 70 см височина с хоризонтално разменени стръкове, които завършват с пъпка, която по-късно цъфти и от нея се разпръскват озрелите семена, както казахме, за разплождане на следващата година. То е едногодишно растение. Невенът е полезен предимно за рани, използва се след операция и всякакви, които могат да се случат на нашето тяло. Ето и нашата рецепта за невена. Ще ви разкажем една настойка с невен и ракия първак. 350 грама ракия се залива
с една шепа невен. Престоява 20 дни на тъмно, прецежда се и си пие по 50 грама през цялата седмица. Това може да го повториме през 2-3 месеца. Може да се направи невен във вид на мехлем. Той се залива с 100 грама свинска мас на водна баня, при 30 минути прецежда се и се оставя в хладилника. Така можем да намазваме нашите рани.